ми да благодаря пред всички вас на моя партньор в това обучение, бъдещ учител и обучител от Варна, разбира се, и ми ще помага в моделирането. Това е Ксения Царева. Уважаеми дами и господа, ще отправя своето послание към вас. Днес тези момичета говорят за нови цели. И във всяко от тези цели звучеше преди всичко успех. Думичката успех понякога става банална за нас. Но всеки един от нас тайно си го пожелава, дано да бъда успешен. Замислили ли сте се през цялото времето в този един час, коя е онази живителна сила, която отслабна тези момичета, да се станат пред вас, да се явят на този спит, да бъдат едни от първите. Знаете ли, тази живителна сила е много маничка и всеки един от вас би могъл да има. Тази живителна сила се нарича «Аз искам, аз го желая и аз мога, аз ще го направя». Ето, това е живителната сила за всеки един от нас, който иска да расте нагоре, който иска да бъде щастлив. В Библията се казва така: когато почукаш, ще ти отворя. Този, който търси, намира. Така че когато човек търси, търси щастието си, търси начините, по които да го постигне, той намира. Тогава това се нарича успех.